Виж ме играйте, аз съм Теодор. Съжалявам, че не мога да играя онлайн, но станаха няколко инциденти, докато правих клипа. И затова... Така. И не видях нищо в коментари дали ви харесва или не ви харесва тази игра. Така че, моля ви, кажете дали ви харесва тази игра, която играя. Тази и другата. Започвам и сега пак да снимам на оцеляване. Не на креатив такива глупости, защото няма нищо интересно в това. После да ви показвам тролове или да ви покажа как се създават неща. Но по-скоро искам да играя на оцеляване и така. Почувайте, че почвам и сега. Малко лаги. О, пак е. И съжалявам, че от това на 2 минути. Но аз съм безпомощен срещу рекламите. Така. Главното е, че нямаме регла и трябва да се пазим от такива чудовища. Това не са много такова. Така е много. Захарната растика. Няма да я вземам. Ника работа няма да ми свърши. Странното е, че ще си смили чудовища. Връщам се домете назад. Не мога да... Айде не, моречко. Къде са мазай, пичове? Къде? Умирам! По-бързо е! Добре, почвай стъпте, че почваме от начало. Май видях крипър горе на дървото. Трябва бързо да наваксме.
Ето както в Майнкрафт, че деня е по-къс, че вечерта е по-дълга. Това ма кеф в Майнкрафт. Айде, не мога да дропне на нещо. Oh, zombie, fuck you! Fuck my life! Fuck my life! Fuck my life! Fuck my life! Чакай, бе! О, хора, ей, сега го закъсахме. Не, пичуй, няма да закъсах. Ако още веднъж умира, смятам да спирам тук, защото не ми се гледа как умират. Опасно да влизам в мини. Знаете ли какво ще правим? Нещо като барикада. Ей, те. И като стане ден, ще го такова ми. Дори, пичове, смятам да го спра, докато стане ден. Не, също има още малко, 3 минути. Не мисля. Това гледах в едно клипче. Рекламите. Добре, пичувам това да бъде за всичко това, за този клип. Надявам се да ви харесва. Ако така, искам да лякнете къпа, да се абонирайте за мен. Това беше Клапен и бай-бай!